Какво мислите за парка, дето се строи тук отзад с паметниците? I don't know, I don't know what you're talking. Where are you from? English, Macedonian, Bulgarian, Serbian, what do you mean? Български. No, македонски, причай. То не е ли един и същи? What бе, то не е един? Македонски и български. Не е ли едно и също? Не е едно исто. И как да не? Ето аз ти говоря, ти ме разбираш, аз те разбирам. Добро. Не е важно. Се разбираме. И що сега да сега да ви кажа? Кажи, отзад, харесва ли ти? Very nice. You know what this? Отлично. На македонски, да, на македонски. Много добро. Аз съм 40 години в Австралия. Пръв път сега идам. Един месец съм тук. И мене ми е чудно. 71 година аз ко оде в ова, нищо немаше тук. А сега е сето изградено, направено, все. Е така. Александър Македонски македонец ли е? Македонец, of course македонец. А цар Самуил? Цар Самуил македонец. Всичко е Македония е македонско. Ама България чия азбука има? Българска азбука. Bullshit. Как глупости? Българска? Македонска. Македонска. Кирил и Методи. Кирил и Методи и македонци ли? Of course, от Солун. Солун е македонски град. Of course македонски. Коя е Македония поделена 13-та година? Тогава Македония не е съществувала. Обясни ми, защо Самуил се е бил срещу Василий? Кога беше той? Пред Исуса Христа 350 години. Ма той е грък, не е македонец. Bullshit! Нема грък. Македонски. Кажи, защо Самуил е воювал срещу Василий? Василий, нали от македонската династия? Що бараше Самуил в Македония? Ама Самуил и Василий, ако и двамата... Трябваше да види в България, ама той що бараше в Македония? Защото и Македония е част от България. Не е ли част от България? No worry.